Ботев се сбогува със семейството си, с дъщеря си Иванка и на 16 май, придружен от брат си Кирил, заминава за Гюргево. Там четата се качва на парахода Радецки. Своето последно писмо до жена си той дава на Димитър Горов, който е дошъл да ги изпрати. По-късно Горов го предава на Венета. Ако умра, то знай, че после отечеството си съм обичал най-много тебе.